Ами здравейте всички. Това работи ли? Да. Добре, защото не го чувам. Здравейте, значи аз съм Милен и какво направих аз? Като цяло правих от всичко по-малко, нагласях левел дизайна в Unity и това беше горе-долу. Правих Unity неща. Да, чакай, че аз гледам банан такова долу. Добре. Значи, аз съм Даниел, занимавах се с 2D арта, с SFX-ите и част от диалога. Като цяло... И това също, да. Кой ти го гледа? Аз съм Тончо Николов, главен програмист. Като цяло правях механиките на играта, правях елементи да се появяват, да изчезват, да се движат и такива неща. Стартирах анимациите. Аз съм Владимир, аз се занимавах с намирането на музиката за играта и писането на диалога. И аз съм Борис Неделчев, аз занимавах с арта за бакграунда и за изобщо как нещата се съвкупност и правят, стават заедно. Ето, някъде. Ето ни всичките. Да, верно. Но все пак да говорим за темата, която е Make Me Laugh. Тук съм забрал апострофи. Но какво винаги е смешно? Деца да падат, да загърчат. Да страдат, да. Искам да питам в публиката, кой е по-голям брат или сестра? Доста. Добре, всеки ще разбере. И когато се добави към тези неща, българската култура, сестра и брат и естествено комунистически блок панелка от 80-та, получаваме Иванко. Иван, да, нашия 17-годишен тинейджър, който е най-големия брат и винаги е виновен за всичко, независимо какво. Било то майка си да си забрави парите или сестра си да се провали на тест. И неговата сестра, която в нашата игра е болна и се опитва да му провали живота, защото има извинението. И през цялата игра се опитваме да не ни убие нервите. Играта в 20 думи е пъзъл платформер, в която навигираме през български дом, опитвайки се да балансираме изискванията на сестра си и твоята работа над Game Jam-а, защото естествено. Използваме стандартни Photoshop, Unity, нищо особено. Арта е взема от OLX на панелки, комунистически и като механики сме взели I Wanna Be The Guy, Indiana Jones, само че за вкъщи. Арта е направен от мен, Photoshop, никакъв AI, като взема елементи от стари домове, панелки и каквото може да се измисли, което просто мирише на българщина. Като механики. Да, за механиките ще обяснявам се набързо. Имаме главно две направени механики, които са столът и метлата. Това са ни механиките. По-близко, добре. Да, столът и метлата са ни главните механики. Столът, идеята му е да го сложиш, да може да подскочиш на него, да стигнеш до неща, които са на гардеробите, което сигурно ви е, нали, напълно ясно. Какво? Добре, бързо. Значи имаме метла, която също така блъска отгоре нещата над гардероба. И главно това е, защото сме лимитирани от времето, но имаме само 5 различни стаи, в които може да намерите различни айтеми, които трябва да дадете на сестра ви, за да не ви изкаже на родителите. Да не ви вземат компютъра. Чакай, какво направи бе, човек? Пусни го сега. Трябва да мръднеш. Не, бе. Иване, с майка ти отиваме до кръчмата, оправи си болната сестра, иначе да се ти взем компютъра. Иване, с майка ти отиваме до кръчмата, оправи си болната сестра, иначе да се ти взем компютъра. Иване, дай си зарядното! Моя любов.
Иване! Донеси ми червилото! Че моя скъпи иска снимка! Вечна любов! Телефон се ни свързва, телефон ни дори. Малко тъжна е тази. Не! Иване! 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 Ще мълчиш и не мога да видя най-добрите очи.